В 21 век правенето на бизнес е практически невъзможно без присъствието на компаниите в интернет. Колко са важни уеб дизайнът на един сайт и участието му в социалните мрежи, за това ще говорим в следващите минути с инженер Стефан Чорбанов, който е управител на водеща фирма в сектора. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Преди да преминем към разговора по темата за развитието на вашия сектор, какъв е коментара ви по отношение на шумния дебат около споразумението АКТА, за което говорихме и малко по-рано в предаването? Аз доста изчетох в интернет като статии, доста видеа изгледах по темата на хора, които застават и от едната и от другата страна. Като днес по-рано студиото тук видяхме хора от интернет доставчици, които защитават това споразумение. Вчера четох коментари на блогове и други предавания, в които хората така много се опълчваха срещу това нещо. Аз лично като потребител не се чувствам застрашен от това нещо, особено в нашата държава. Това нещо е преекспонирано в момента и мисля, че е редно авторските права на много хора да бъдат защитени по някакъв начин. Но не за сметка на свободния достъп до интернет. А вие имате допълнителен аргумент за това да се чувствате сигурен, тъй като ми споделихте, че работите по проекти заедно с специализираното звено на ГДБОП и господин Явор Колев. Ами да, ние като фирма работим в партньорски отношения с ГДБОП и сектора за компютърни престъпления. Така че аз силно подкрепям техните действия. Както мога да кажа, може би било случайно, че аз лично никога съм нямал акаунт в нито един торент сайт. И това мога да го кажа с чисто сърце, примерно. Затова и работиме с тях. Вашата компания стартира през 2004 година. Как се развива бизнесът ви в годините до днес? Нещата се променят много драстично, но сега, забелязвайки, правейки съпоставка между фирмите, които стартират в момента и фирмите, които са стартирали през 2004-2005 година, нещата са горе-долу еднакви. И преди трябваше много бързо да учиш нови технологии, сега трябва да учиш много бързо нови технологии, за да си в час. И преди имаше работа за всички и сега има работа за всички. Тоест, преди беше спорен въпрос, има толкова много конкуренция, изведнъж бум на веб дизайн фирми, въпреки това имаше работа. И за малките фирми, които предлагат по-ниски цени, и за големите фирми, които изискват повече за по-голямо заплащане за тяхната работа. Сега в момента е същия, пак има определен контингент клиенти за големите фирми, както и за малките и стартиращи фирми. А как се променяха нагласите на самите потребители през годините? По ваши наблюдения? Под потребители визирате клиенти. Да. Защото клиент е клиент на веб дизайн фирма, който желая сайт, а вече този сайт си има потребители. Аз имам една много интересна теория за промяната на поведението на клиенти, въобще за веб бранша, която публично не съм я споделял. Казал съм я сред клиенти и сред колеги от бранша, така че това е възможност да разкажа накратко за какво иде реч. Ще бъде интересно. С настъпването на кризата в България, все повече клиенти искат да излезнат онлайн. Тоест, те по някакви свои наблюдения са преценили, че ако направят онлайн магазин или ако си направят по-хубав сайт или го обновят и достигнат някакви добри позиции в Google, техният бизнес ще процъфти. Точно за това има супер много запитвания към фирмите от нашия бранш. Тоест, никой не може да се оплаче от интереса на клиентите. В следващия момент сме веб дизайн фирмите, които трябва да изработим тези сайтове. Проблемът, специално когато говорим за локалния български пазар, т.е. български клиенти срещу фирми, които работят основно за България, идва проблемът, че клиентите са с много високи изисквания, като също време иска да получи на ниска цена този продукт. Оттам идва другия проблем, че някой трябва да изработи тези сайтове, а тези някои са много опитни програмисти, за да станат качествено. Оттам е проблем, че чуждите фирми, които влизат в България, дърпат много от качествените кадри и некачествени също, което е лошо, защото
те вдигат много рязко нивото. Аз знаете, в една голяма фирма от 50-100 човека, в един екип, примерно малък, който работи по проект, обикновено около 10-20% от хората работят, останалите, казано на жаргон, се скатават. И в оттам идва проблема, че програмистите имат много големи изисквания за заплащане и те не могат да се интегрират добре с бизнес модела на фирмите, които работят локално в България. Как може да се намери баланс? Много е трудно. И получава се така, че клиентът иска нещо на много добра цена, на много ниска цена, не е готов дори да му изгодно да плати по-висока, а самата себестойност на изработката на уебсайта струва много повече, отколкото клиентът е готов да плати. Това става, мога да посоча примери, няколко познати за мен компании развиват допълнителни дейности, с които уплътняват, така се получава баланса, които дори понякога са по-печеливши. Това са примерно собствени онлайн магазини, собствени онлайн медии или други такива допълнителни проекти, някакъв тип продукт, който те продават онлайн, което балансира и компенсира, компенсира това, че няма как клиента да получи вебсайт на желаната от него цена. Тоест, веб дизайнът е търсена услуга, но не добре оценена в момента. Да. Колкото бързо се развива бранша, той е млад бранш, веб бранша, на 10 години, малко повече, 15, и клиентите трябва да бъдат обучавани. Тоест, веб дизайн фирмите, хората в тях, асоциациите и дружества в България, които се занимават и защитават интересите на веб бранша, трябва да работят тази насока, да обучават клиентите, да оценяват по-високо труда на тези хора. Защото най-често срещания проблем в нашия бранш е, че клиентът има презумпция, че това става много бързо. Да, става много бързо, защото този човек е чел 1, 2, 5 години, за да може да го направи това нещо. И докато с всевъзможни усилия целият бранш трябва да убеждава клиентите в важността на този труд, за да може да се дига цената, на която биха били готови да заплатят клиентите. Добре, какво се случва по отношение на кадрите? Вие споменахте, че големите компании дърпат към себе си добре подготвените специалисти. На тяхно място, предполагам, идват такива, които не са на чак толкова добро ниво. Каква е тенденция? Получава се така, че идва една чужда компания в България, търси 20-30 програмиста или дизайнера, взима ги. После се оказва, че бизнес модела им не е толкова печеливш, че не е толкова добре да се аутсорсва в България, защото дали държавата не го преразполага, дали всъщност не е толкова ефтин труда на уеб специалистите в България. Тези хора биват освобождавани, след което те имат супер високи изисквания, които са без покритие. Точно за това, защото в една голяма компания едва малка част работи качествено, а останалите хора имат някакви изисквания, но просто не са се развили по никакъв начин с тази компания. Затова трябва в веб дизайн фирмите да си развиват сами кадри, като най-лесният начин е да се насочат към младите специалисти, да взимат повече стажанти в техните фирми, които да обучават и да създават добра репутация около името си. Тоест да бъдат желана фирма, в която един веб специалист ще иска да работи. Вие така ли работите и какъв е механизма за пробиване на пазара при условията на тази силна конкуренция? Механизма е много голямо постоянство трябва да имаш много конкретни цели, постоянство в работата си, държиш едно ниво високо на качествен продукт, който създаваш, на качествен вебсайт. Като това, както казах, е много трудно заради цените, които са готови да платят клиентите. Ние също сме зад тези стажански програми и през 2011 доста голяма инициатива направихме, за да може да помогнем на млади специалисти, да им покажем как протича целият процес на разработка на вебсайт, какво се крие в един екип на една фирма и да евентуално на най-добрите от тях да предложиме
позиция в компанията. Вие имате ли интерес и насочили сте се натам да пробиете навън, на чуждите пазари? Ние частично работим С Германия. с Германия. Да, но така да се каже, изчакваме точния подходящия момент, когато да може да се отсеят така най-качествените клиенти, обучени клиенти в България, да работиме само за тях. Тоест идеята е мечтата на всяка веб дизайн компания е да може да си подбира клиентите и да работи за готените клиенти, така да се каже. Тези, в които среща разбиране, в които се работи лесно. И тогава да се насочиме част от ресурса си към чужбина. Много хора, фирми локални правят грешката да работи изцяло за чужбина, като разчитат на един или два канала за продажба. Изведнъж тези канали престават по някаква причина да съществуват, те са загубили позициите си в България и съответно претърпяват много големи загуби и е много трудно веднъж загубил тук имиджа да се върнеш обратно и да спечелиш клиентите. Казвате, мечтата на всяка компания веб дизайнерска е да подбира клиентите си. Всъщност креативна е вашата работа, така че има сериозен аргумент това всъщност за такъв вид подход. Какви са тенденциите при веб дизайна в последно време? Тенденциите, мога да ви кажа, са, ако оставим на страна бума на социалните мрежи, за което всеки говори, е твърде банално и аз да го спомена, тенденциите са онлайн търговия и разработка на мобилни приложения. Тоест, по едно изречение за всяка от двете насоки, има много бъдеще за хора, които искат да развиват онлайн търговия в България. Съответно, имат шанс бързо да развият и онлайн магазини, също не само на локалния пазар и за чужбина. Все още има много ниши, които са незапълнени. А пък относно, така че съветвам все повече хора, които са се насочили, да си помислят подхода, да имат добра инвестиция и да тръгнат да развиват онлайн магазини. Така ще има повече работа и за фирмите като нас. А другото нещо е мобилните приложения, защото вече аз ежедневно, да кажем, в моят телефон, защото мразя цифри, да кажем, нали, кой оператор, колко мобилни телефона е продал с операционните системи, най-популярните две. Ежедневно по 5-10 човека от телефонната ми книга виждам, че са джойнали Viber или WhatsApp или каквото и да било, което означава, че те ежедневно си множат и си купуват телефони с операционни системи iOS или Android. Много пари ще има в това нещо. Така че една веб дизайн фирма не може да оцелее, ако няма екип, който е силен и в мобилните приложения. Добре, какъв съвет давате към своите потенциални клиенти? Как те да се ориентират първо към фирмата, която да изготви техния веб дизайн и после какво трябва да съдържа един проект, който ще им донесе и печалба? Как да се ориентират? Ние специално бяхме подготвили едни видеоклипове, една поредица от видеоклипове, в които така казахме точките. Съвети. Да, една фирма, която е решила да си изработи уебсайт, как да търси фирма, как да избере подходящата фирма, как да отсява офертите, как да си преценява договорите, защото много често се получават проблеми с авторските права на сайта. Но трябва да отделят просто повече време. Българите са, т.е. менеджерите на компаниите решават от днеска за утре. Тоест 6 месеца е много важно да се направи сайт, мислят го, възлагат го, но след настава време и изведнъж търсят фирми и за една седмица искат да изберат фирма, да започнат и сайтът да е готов за един месец, което е напълно не невъзможно, но въобще не е обмислен ход. Трябва да се мислят стъпка по стъпка нещата, да се отделя време. 2-3 месеца са необходими, поне и повече, за изработката на един хубав уебсайт. От какво трябва да се пазят при изготвянето на договор, да кажем, с една компания за веб услуги? Най-важното е за това върху кой притежава правата, върху самия програмен код на сайта, дали са собственост изцяло на клиента, дали той може да го размножава или да не може да го размножава, или дали ако един ден веб дизайн компанията не реши да
разтрогне отношенията си, той да си прибере всички кодове. И е много важно клиента да притежава всички пароли за достъп до административната система на уебсайта, оттам където си променя съдържанието, до домейна си и до контролния панел на веб хостинга. Има ли много случаи на злоупотреби, за които вие сте информиран? Ами да, непрекъснато има оплаквания от клиенти, които идват и казват: не мога да си взема домейна, нямам достъп до стария сайт, трябва да правим нов. За съжаление се получават такива случки. И трябва човек предварително да вземе мерки, за да не се стига до тази неприятна ситуация Ами след да, това. всеки клиент трябва да има бекъп, т.е. резервна версия на уебсайта си на твърд носител, което същевременно също доказва и собствеността пред съда. Това малко хора го знаят, т.е. когато те взимат един сайт, хубаво е клиент, когато приема един сайт, винаги да изисква самия уебсайт на цифров носител, а не само инсталиран на някакъв уеб сервер в виртуалното пространство. Какви са вашите прогнози за развитието на сектора за 2012 година, може би в по-дългосрочен план? Аз не съм специалист в даването на прогнози, специалист съм в разработката на сайтове, но това, което мога да кажа е, че за хората, които не ги мързи и работят, и наистина работят, а не по цял ден седят в социалните мрежи и постват какво правят, ще има много малки и големи победи за в бъдеще. Специално вие какви цели си поставяте ви и вашите колеги от компанията ви? Нашата цел конкретно за 2012 е да оптимизираме работата, процеса на изработка на уебсайт, така че той да може да става за по-кратък срок, което ще доведе, ще бъде плюс за клиента, съответно ще намали разхода за него и цената на сайта. Това е в краткосрочен план, в дългосрочен е да излезнем на пазара в чужбина, по-рязко в Германия и в Америка през следващите 2 години. Пожелавам ви успех с тези цели и да можете вие самия да избирате най-добрите клиенти за себе си, за компанията, с която работите. Благодаря. Всичко хубаво още веднъж. Инженер Стефан Чорбанов за тенденциите в сектора на уеб дизайна.